Здравейте хора, аз съм Добро и днес ще играем Diep.io или Diep.io, не знам как се казва, на FIFA. Аз съм на почивка, написах в миналия клип, който беше тъп, съжалявам, но тогава не беше апдейтнато и нещо така. Само да кажа за малко, апдейтнаха програмата, с която снимам и сега може да сме на цял екран, да снимаме на много повече игри и ще бъде много готино, за да се забавляваме. Само да кажа, че за жалост интернетът ми е слаб и понякога спира, за това може да бъги, но нищо. Ето ме имен. Целта е с стреляте автоматично. Целта е да събираме тези квадратчета, да си апгрейдваме тук показателите и да убиваме хора. Да, ето. Това показва колко пъти може да го апдейтнем. Махай се. Не. Бързо. Хубавото е, че сега не лаги, после почва да лаги. Взимаме movement speed, всичкото. Не трябваше всичкото, ама нищо. Тук, когато взимаш такива квадратчета, става. Много голям демидж бие, ако се буснеш някой. Обаче, ако той се бусне, а понякога умираш. Затова се апгрейдва това body damage. Обаче, ако той се блъсне с теб и се апдейтал на max body damage, понякога умираш. Ще го взема! Уби го! Браво, бе! Убих го, бе! Така, блъснах с него. Така, тук имаме левели. То са фука. Дай да го убия. Хоп. Уби го, давай. Значи, момент само, сега ще обясня. Пак убих. Айде, вземам бътъл демидж. Значи, на 15 левел дават да имаш или две урадия от едната страна, едно от другата друго, или да стреляш много бързо такива. На 30 левел и след това на 45 пак може да го апдейтиш. Трябва да се хил. Убиха ме. Да, ето, аз съм 14. Ако бях станал 15, ще мога да се избера. Линкът на играта ще има в описанието, но ви хареса. Много се радвам. Живнах. Аз до сега боледувах 6 дена. Бях болен цели 6 дни. Обаче сега се оправих и съм добре. Ето този Twin. Това е когато се след 15 левел. Когато умрете в спава на по-долен левел, обаче все пак не от първия, а от примерно 4 или 8. Ето и. Аре, Autofire. С се пуска Autofire да стреля автоматично. Просто го насочвате и то стреля. Което е много хубаво. Гледах един спойлер в YouTube, че когато станете май 45 левел, без да умрете на FIFA и на другите, когато станете 45 левел, без да избирате тук горе клас, сега съм танк, без да избирате клас, ставате един, който е създаден да се блъска, обаче не е много, защото накрая умира. И той е много силен. Направо, той е най-силният клас, той е последния. Той не се показва просто и така, трябва да... Това малко хора го знаят. Не знам дали е истина. Ама сигурно ще се пробваме да го вземем някой клип. В този не, защото трябва да се отдадем на това цял клип, защото иначе много трудно. Биго, давай! Не! Запригни! Когато стреляте патроните, мисля, че се чупят. Аз бягам всяка скилър. Защо бе? Как бе? Сега кой ще на спавне? От 6. Ето колко пише. You will spawn at level 6. Сега съм на хотел, в лобито, защото съм там на интернет. Съжалявам, ако чуете телевизора, ако е много силен. Сега ще намеря малко музиката с моята геймът мишка. Съжалявам, ако е много силен и ви пречи. Но такъв е живота. Стаите няма интернет, така че... Мале, много се радвам. Много скоро ще има много хубави клипове, когато се прибира във Варна. Понеже сега съм в Пампорово. Сега с мои приятели правим
обсъждаме и правим клиповете. Доста трудно се организира такъв клип. Трябва да правиш скинове, трябва да строиш села, да намираш по-скоро. Този, който сега беше, примерно беше 35 май. Някъде там. Тази игра е трудничка горе. Аз не съм добър просто на FIFA, на Team Demo сме много добри, ама там е много лесно. На FIFA е много трудно, защото всички са биват. На Team Demo сте отбори червени и сини. Когато се върна във Варна, ще почнем да играем една мега интересна игра, която е Tank Wars IO. Много интересна игра. Не много, но много ми харесва. Не съм играл още от интернет е слаб и танка ми много гадно върви. Тя не се тегли, пак пишеш в интернет Tank Wars IO. И там, там убих го. Там си танк и имаш две способности. Стреляш с други танкове, като ги убиш, дадат и точки и способностите му. Не знам дали всичките, защото не съм играл още, както ви казах. Но с моите приятели Марчи, Галин, Дани ще играем, когато се върна във Варна тази игра. И много ще ви харесах, хора. Въобще страница ми ще стане много яко. Разбрах, че когато ютубърите направят над 1000 сабскрайба, печелят пари по PayPal. Това е много хубаво, между другото. Защото така си купуват нови игри и така. Пък аз карам майка си или събирам пари. То си Twin. Това е Twin. Събусна в теб. Един още много силен клас е този с триъгълниците. Той не е на 15, а по-напред. Аз не знам на кой. Защото не съм бил на триъгълници. Там има... Той няма такова застреляне, пуска едни триъгълници, които се бият вместо него. Хората убиват тези триъгълници и така се защитават. Да, нивата са FIFA, Team Demo, Mothership и още нещо май беше. Mothership има едно огромно, което пуска такива шипчета, за което сега говорих. И когато убиете на другия отбор Mothership, червен син, мисля, че когато го убиете, печелите. Нещо такова. Или са по-слаби, губещите, не знам. Тази игричка е много интересна. Вижте ли колко малко станах. Всякъде ме видят, че ме убият. Трябва да се крия. Навсякъде ли са, бе? Когато убивате май такива червени ви дава кръв. Трябва да се пази да не са босна в тях, защото ми взима кръв така. Не, криза. Ето вижте сега, отстрани, аз взимам Twin, който стреля по-бързо. Защото Twin ми е едно от любимите. Иначе взимам Machine Gun, то също стреля много бързо. Добре, се хилнах. Най-накрая взехме точки. Ето сега сме 16 левел. Мисля, че или на много квадратчета, или когато дигнеш левел ти дава да се апгрейднеш такова. Ма не вярвам, когато дигнеш левел. Гадното е, че максимум левела тук е 45. Толкова беше по-нагоре, ще е много години. Ето е класацията, тя е coins, скоро. Когато имаш много, влезаш в класацията и се кефиш. Когато си на първо място, трудно ще убиват. Ма е възможно. Скоро ще има клипове и на Слитайо и на... Не знам дали ще има на Агарио, ама сигурно. Уару, ще убия този своя. Се питам да убия този. Няма. Тук има много хора. Те ще ме убият, докато го убия. На мен ми е извадено на лаптопа копчето S, аз съм на лаптоп. Извадено ми е копчето S и ми е много трудно, това играе с малките бутони. И ми е трудно. С лявата ръка управлявам, а с дясната морда на мишката. Това е Галин 8, който сега ми звъни. Заради него ще ме убият. Затвори. Ти, браво, бягай. Мале. Добре да остави. Знам. Не видиш такъв там, Я снимам клип сега, де. Баща ми. Брон.
Що да ми родителите трябва да са мислят клиповете? Да има в стая, да закачат там да се заключат. Ще да е много хубаво. Вместо тук всички да ми мрънкат. Сега сме на 22, май мисля, че на 25 или 30 се дигаше левел пак, да се изберем пак, да подобрим това твин. Ще да губят. Не, няма черно там. Сега двамата ми се измъкнаха чудесно. Бягай. Това е втората част на това с гарда, което има две страни. То сме в класацията. Май. Да, то съм в класацията на 9-то на 9-то. Още един като мен. Ще ме уби. Не ме убиха, бързо. Не спите. Аре, аз съм на малко, що не ме уби този. Леле, че нубава има тук. То не, че аз не съм малко. Малко, ама. Не. Умри. Как не ме уби този? Go, Power Ranger. Ти не съм уби в главата. Този продължава следи. То си е 15-9. По-нагоре в класацията. На 8 място. Не, махай се, бе, Джи. Махай се, бе, диплом. Също убих. Значи на 30 лева май се дигаш. Щом аз сега съм 26 и не ми е дал с апдейтна, явно на 30. То също по-нагоре в класацията. Ами. Кому страта е? Трябва да се хилна малко. Ама оцеляхме супер. Макар че първите пъти умряхме, ама нищо. Това е машингъна. Вижте, цепям патроните направо. Аз има толкова много патрони. Има толкова много патрони, че той не може да му застреля. Ако вървим в права посока. Още един. Какво? Това е клас снайпер. Снайпера стреля отдалече. 13. Супер. Добре. Я цъкме. Outfire. Жалко. Поне имаме X11. Аз се гледам. Бе, пак някой в класацията. Не е то. То поне не е в класацията. Да мога би да се срамувам. Срамувам просто. Стига съм бъбрал, айде играя. Кон. Някой кон е на линия. Май няма си представя в това само. То спа ще бъде машингън. Плячка. Обърка копчето и не можа да го хвана. Молния как се един удар ма уби само. Аз го изпросих, нападнал го. Аз си мисля, че е някакъв слаб, той е някакъв бъркан. 1000 точки. Ако се чуете какво е това К значи 1000. Едно К е 1000. 8К, примерно 8000 и така. То с няма К. Пак ли този? Чакай, че аз съм седнал на пода. Не знам дали имам камера. Когато снимаме на интернет или скоро на Майнкрафт, на главен екран, ще може да се вижда камерата, което ще е много хубаво за мен. И този го екстерминираха. Аз се върнах почти като предишната си форма. Също съм по-добре. Почти по-добре. Фарм. Не знам колко ще продължи клипа, но... Ето го! То са с тръгълците. Ла. То са му 5К. Махай се тук.
Това са матрика. То сняка. Найса. Аре бе, убий го бе. Глей бе. Моно сматан бе. Сега какъв се спавам? 11 лева. Проклети. О, не, оранжевите квадрати са най-лошите. Те са много гадни. То си има само 4 точки. Не го любимам. Аре, добре. То си не умира. Що не умира? Що не умира? Чакай малко. Няма се занимава с него. Той е хакер някакъв. I hate you, Сигурно хората се викат, то с някакъв бе, я го убия. Измъкна се. I got a head. Аз съм нинджа. Друг приятел, това да убил. Yes! Убих приятел. Друг значи на руски приятел. Все пак аз уча в руско училище. Знам го. Що всички по мен, бе? Аре, махай се, бе. Между другото, ако се чуете, не съм само аз син. Просто при мен аз съм син. Да. И убиваме. Аре, бе, тък постигна 15. Само при мен аз съм син. При другите аз съм червен. При другите те са сините. Знам, странно е. Боди демидж! Защо му напис толкова спонко? Хора, мисля, че още 2 игри. Още 2 умирания по-скоро. Не, айде да поиграем. Да поиграем малко на Team Domo. Това 2 пъти да умра? Не, айде. Ще видим колко пъти. 1 или 2 пъти ако умра. Ето, не мога да се стреляме. Ние сме тим. 1-2 пъти. Какъв този? 1-2 пъти да умра и спираме клипа. Това ще е краят. Айде, оставим малко и на мен, бе. Или, далече не чакал така. Аз винаги почвам с това понякога. Не винаги, обаче понякога. Този клип съм много весел. Знам, съжалявам за... Между другото, да кажа, това е новия си клип. Тук няма снимам само на Майнкрафт. Просто главно снимам, защото още на игрите, които още не съм купил или не съм открил с коя програма да снимам. Но вече открих. Не знам дали ще стане. Но с тази програма ще снимаме доста. Какво е това? Странно. Да, с тази програма ще снимаме доста игри. Така че очаквам скоро да имам поне 30 въбната, не знам. Очаквам в такова... Далечно бъдеще! Те са от сините и аз дори не видях. Але. Направо как се стреснах. Добре, това са мои. От ФФА ми избиха нервите. Вече който вие почва да стрелям към него. Син! Ти си приятел. Опа, съжалявам. Жълт. Между другото, понякога се намират някакви, които са жълти, а жълтите са мега силните. Сигурно ще умра тук един път и ще играем една игра на Mothership. И това ще е всичко. Стреляй. Аз живея за да стрелям. Стреляй. Аз не се къпя. Стреляй. Не, къпя се. Много се къпя, докато стрелям. Стреляй. Ябадава. Какъв сте? Съжалявам за клипа с Team Fortress, където още се подготвя да вляза в сървъра.
Малко не спрях миналия клип, който подготвях. Клипа, който... тествах с една програма. То се обича Mothership, я да го убим. Хоп. Убих го. Първият ни кил на Team Dama за епизода и сигурно последния. Проклятие. Значи, сега... има и Domination, който не знам какво е, не помня вече, защото не играя много тази игра. Айде, пробваме се на Mothership и спираме. Това ще е за днес. Пробваме се да умрем един път. Тук пак сме по отбори. И пак виждам един. Бягай! Чупя кости. От сега почвам да правя по две. То това е последното. Ама сега ще ми такава стратегията. Да правя по две. Ще го убия ли? Много целя! Прокляче! Yes! Мале, вижте колко бързо дигнахме Лео. Между другото не знам дали когато направя кил дигам Лео, обаче е много готино. Тази игра е готина. Гледайте, за да знаете каква ще играте скорошната Tank Wars IO. Гледайте клипа на DDD Tank Wars IO. Мега яката игричка ли се казваше, не помня как се казваше. И там ще разберете какво е. Мен много ма кефи, обаче доста трябва да се цъкат бутони. Трябва да спамиш като... един като моят клас. Умре, печага. Ама това ще стреля по-бързо е. Апдейтна ли сме какво? Ама то сме взема много малко. Аре бе, движи се бе! Да, той сега ще ми го вземе тос. Да, взеха ми го тос, знай. Не взеха ми го. Нищо, продължаваме. Mothership, не виждам. Нагоре е моят Mothership. Майката Ship. Само да ни срещна техниката, че ми разкаже работата. Don't worry. Сигурно се очаква да снимам някой клип на някои игри, обаче с музика няма да говоря, защото ми доскуча вече. Само ще играя, както на ония клип OMFG Hello музиката. За да ви кажа, ще ви кажа сега един полезен съвет. С MP в YouTube песните може да се свалят на лаптоп и на телефони. Само се... Ще взема това, ето едно макефи. Бум! Значи, нали? Да, с MP4 може да си теглиш клипчета на телефона и тук. И на компютър или лаптоп, на кой си. Да. Да. Сега на края на клипа ще ви покажа как. Не, няма и тук. Добре, ще ви покажа. Един съвет от мен, да ма запомните с нещо първи. Не с глупости, с нещо. Съвет. Чакай, ще ви помня. Вкляче. Бият ни Mothership-а. Вижте, май ние губим. Yes, оцели го, давай. Какво правиш така? Това е последното. Видяхте ли го? Мина току-що. Аз го разбрах от един Годзила, който снима на такива игри. IO. И той разбира новите апдейти и ги прави. Трудно, но ги прави. Ама он е много як. Движи се постоянно и се блъска в хората. Някакъв като мен. Вижте му патроните. Да отидем ли са бим? Аре, ще отидем. Ма ти са двама, бе. Не по мен. Чекав си, бе. Аз имах там да стана един гънър. Това ще стана, обаче той се по-напреднал гънър.
Айде спрем да стреляш, бе, буклук. Сякаш жаба да си знае кефа или кога ще. Пак тос. Скарай се, не искам да гледам. Хаха, мастрем. Аз мога да стрелям далече, а ти не. Аз докато стрелям ще се измахна. Хьо! Чао! Хьо! Ето гънър. Искат да го целя. Той се пуска триъгълници. Тюш, умри, бе. Да ми беше дошъл по-рано. Аре, бе! Сега не ми кажеш, че умрат такива малки. Когато има малки, значи ще съм наближил Mothership. Не че винаги, обаче... Пак тос! Не мога да целя. Когато има много малки такива на едно място, значи съм приближил Mothership. То се на много малко, ще го убием ли? Премахнем патроната си. И сигурно ще умра. Умри, бе! Взеха ли ми го? Взеха ми го, проклятие, бе. Аз ще умра скоро. Това е от Mothership, май. Тук добре са фарми. Вече... вижте, хора! 2 лева, 3 лева още и ще съм на макс левелите. Яко! Целта ми е да стана макс левела и сигурно ще приключим клипа. Знам, че обещах да обра, затова ще се бия с другите. Когато направя 45 лева. Да, убиха ни Mothership. Това е много лошо. Ето, победиха ни. Сега ще покажам това, което исках да ви покажа. Аре. Ето имам DAP. Това е моят сървър, който сега се зарежда. Но мисля да го спорим. Спирам го. Ето сега. YouTube. Ето тук. Бля. Примерно. Ето. Примерно искам този. Но това е клип. Това е на DDoD клипа. Да го лайкна. Защото DDoD е много готин. Както вината. Добре, така. Как беше това? Да. Ето сега. Вече... Как беше, бе? Добавяне към споделяне. Боже, хора, аз не помня. Тук нещо трябваше да се копира. Повече. Май трябваше да се копира хора, не се сещам. Затова съжалявам. Чао, DAP. На фона на моята музика. Ето вижте, може да снимаме на интернет, може да снимаме на CSGO, може да снимаме на Bouquet. Много игри може да снимаме. На Magic, Blizzard Wars. Макар че съм много сопен. Това ще бъде за приключване, хора. Довиждане. Струшете subscribe бутона. Лайк. И довиждане. Това беше от мен. Довиждане.